Ono što u ovom trenutku možemo kažemo, Euroregion polako, da tako kažem, dobija svoje značajne konture. Ono što treba reći, to je da još jedno pokozna koji put sa vama razgovaramo, da Evropa to vidi, to prepoznaje. U našim srpskim relacijama Euroregion ima svoje mesto, nadam se i kod vas. Koji su osnovni ciljevi? Šta to treba da vi uradite da narodu i sa vaše i sa naše strane bude bolje? Pitam generalno. Основните ни цели са да направиме тази граница помежду ни невидима, да я няма границата. Това е основната ни цел. И да може да живеем и да общуваме и да работим и да изпълняваме проектите, които ни се представят и от двете страни по един и същи начин. Хората да се ползват от тези проекти, които ние смятаме да заработим за тях. Максимално, както и Владица в своето представяне направи, основният проект, който сега искаме да направим е първата крачка. Това е за проекта за една такава станция за бедствия и аварии, която ще касае абсолютно всички общини и от тази страна на границата, и от другата страна на границата. Защото когато има наводнение, то е и при вас, и при нас. Кога има пожар, оно е и при вас, и при нас. Кога има земетресение, не дай си Боже, от нищо да нямаме, нали? Оно и при вас, и при нас. Затова тая станция да може да реагира автоматически за всички тези общини, които участваме в този регион. Това е един от проектите. С колегата от Димитровград спомена, че има национален проект, нали, между двете страни. Това не пречи и нашия проект да се включи, защото той само може да подпомогне националния проект, не да усложни. Затова това е един от малкото проекти, които ние имаме желание да осъществяваме. Значи, да, Еврорегиона ще се разширява. Да, това е най-хубавото нещо, което може да се случи. Това е едното, но искам да добие лице, както и Владица иска това, да добие лице, да добие имидж в Европа. Така е, да. Службено това место да има. Абсолютно. Само треба уз ово додати то да већ наше општине сарађују у оквиру IPA програма, прекогранична сарађња и тако даље. Ово само може још више да поспеши ту сарађу, је тако? Може, но не знам, надявам се да се случи. Да ли разумеју у општинама ово што ви радите? Малко трудно се случва. Малко трудно се случва, както при вас, така и при нас. Но ние с Владица сме доста упорити и надявам се, че ще успеем. Хвала лепо. Благодаря.